И здравейте, пичове, аз съм Бойхта и днес ще ви покажа как да използвате приложението Stats Royale. Само ще влезна за малко Clash Royale да ви покажа къде се намира точно този код. Защото някои от вас може да не знаят как се влиза, не знам. Просто аз искам да обясня как да си регистрирате в Stats Royale. Stats Royale, сега ще ви обясня какво е. Докато зарежда, знам, че Stats Royale е един сайт, в който ви пише след колко чест, например, ще имате Legend вече. Чест. Сколко чест ще имате, например, Epic чест. Сколко чест ще имате Magical и така нататък. Ето тук, нали, както си влезнали в Clash Royale, тук ви пише едната клана, нали. Ето тук горе, където пише името ви и купите цъката там. И точно под името ви пише един хаштаг, моят хаштаг JCIPL9P. Този код, сега отивате, нали, в Google. И пишете Stats Royale. Аз тук съм описал, защото си гледах моите. Така. Опа, влезнах в... Дадете моя профил. Искам да ви покажа. Stats Royale.com само. Ето тук ви показва кои са най-използваните карти. Ето 51%, скелета нами 51%, Graveyard съвсем се добира, но не толкова много. Това са най-използваните карти. Топ 10 има принца и скелета нами, които аз ги ползвам. Има и лога в топ 20, нещо такова. Това са най-популярните карти, нали тук. Ето тук цъката, тези стрелки, тук пише так. На този так. Ето тук, например, моя, но сега ще цъкна на... Мисля, че това ми е малки акаунт, но не съм сигурен. И цъкте го. Това ми е малки акаунт. Да, това ми е... Не, това е на... Не ми е малки акаунт. Защото един приятел искаше да му проверям. Ще цъкне май да моя. JCPL9P. Цъкаме го. И ето ме, Борг с 21. В клан България... Това са ми купите, аз още сега не съм го рефреснал. Първоначално ще ви даде грешка. Първоначално наистина ще ви даде грешка. Но не се преценявайте, това не е заради телефона ви. Ще ви излезне, ако ви намери. Първо изчакате, например, 3-4 часа. След това пак влезнете в този сайт и ако ви намери вече, цъкнете отдолу Refresh Update. Не така, това бутонче. Refresh Update. И сега съм 46818 човек. Значи като мине всички тези хора, аз ще се рефрешна. Обаче след 4 часа горе-долу ще ме рефрешна. И ето тук, както виждате, нали, това са ми битките тук. Това мисля, че са стари битки. И... Нови. Да, това е нова битка. Но ето тук същи чест, който аз вече съм взел е голд. Ето, Silver, Gold. И след това не знам, пише ви до 9 честа. Напред и 5 назад. Това прави около 14 честа, с вашия 15 честа, общо и показвам. И отдолу, както виждате тук, чакайте за мен малко. Ето тук има Legendary чест, тук има и Epic. И това е моята статистика с 134 честа. Ще направим често паник на Legendary честа и се надявам там да ми се падне принцес, защото много я искам. Въпреки че няма да я ползвам дека, но просто я искам да я имам. Не искам толкова много електролизъда, защото съм играл с него на в един друг акаунт. Но просто не знам. Предпочитам Super Magical чест с 3046 и така нататък. Значи, ето така ви показах как да използвате Stats Royale. Нали, това ми е донейте. Просто 17 така, което много си кефа. Съм помагал много, много карти съм донейтал. Не искам да ми го превежда. И мисля, че това ще бъде всичко този клип. Вие днеска би трябвало да видите два клипа. Още един, където това е клан честа. И този ще би трябвало ще бъде втория. Който вече... И може би ще почне една поредица, но не съм сигурен за нея. Утре ще ви покажа клип на малкия кран, какво фавам честа. Там ни е... Може да джойнете в клана ни Bulgarian Army. Ние сме към 11-13 човек сме. Мисля, че... Но важното, че всеки е направил по една клонка. Поне една клонка.
Най-малко беше 3 колонки май, не съм сещам, няма ми се занимавам повече. Аз бях бойката, ей да скоро.